цена на квадратен метър? Не знам, около мисля, че 700 евро продавах дом тако. Квадратен метър 700 евро. А знаете ли, че се продава от Министерството на отбраната бивше стрелбище за 24 лева на квадратен метър? Ами аз знам, че на едни хора, които... Кой е Каракачан? Като министър да не мисли, че нещо е фанал... Има ли вътре? Здравейте, уважаеми зрители, във вторник, денят в който е обявено третото велико народно въстание. Знаете, телевизия Алфа ви показва протестите. До преди секунди бяхме наживо от протеста. Нашият репортер Анелия Дулева е там. Тя ви запознава с всичко най-интересно, но ние сега ще се концентрираме на друго. Нещо, което остава скрито, скрито за повечето хора, защото когато цялата енергия на народа се е концентрирала в протестите, се правят най-лесно някакви съмнителни сделки. И както видяхте и в нашата анонс-компилация от видеа, тези видеа, някои от тях ще видите през седмицата, някои видяхте дори и вчера, когато ви показахме село Черногорово и там летището, което се продава. Виждате, министерства и агенции продават българска държавна земя на частни фирми. Българският интерес е... загубен по този начин. Аз говорих с много хора и по време на обиколката ни с граждани, с хора, които живеят там, местни, които казват, че това е лошо да се продава българска държавна земя на доста занижена цена на частници, дори и на чужденци. А сега, уважаеми зрители, нека да ви покажем какво ще видите, част от това, което ще видите по-късно в предаването. Като знам горе-долу как варят цените на имотите в Пловдив, това е днес струва по-малко от 150-200 евро на квадратен метър. А за колко продавалите? За 20, малко по 25 лева на квадратен метър, военното министерство продава. Ми то вали към 2 милиона реална пазарна стоеност. Това, уважаеми зрители, виждате, хората се противопоставят на тези сделки на доста занижени цени. Днес ще ви покажем Пловдив и два обекта от Вечния град. Единият се продава от Министерството на транспорта, а другият се продава от Министерството, което е рекордьор по продажби, Министерство на отбраната, което продава около 90% от имотите, които се продават в момента и не само в момента, в последните години. Знаете, че това министерство има много имоти, а освен това, че има много имоти, обича да ги разпродава. Поне напоследък, миналата година ви показахме край морето, край Южното Черноморие, нашият екип беше там, продаваха се имоти на дюни, къде ли не. Сега из цялата страна се продават стотици имоти, но ние ви показваме най-атрактивните, най-големите, тези, които имат най-голям ресурс. Така, започваме сега обаче с Министерството на транспорта и по-скоро българските държавни железници. Продават един техен офис на доста хубаво място, до ЖП гарата, много близко до центъра. БДЖ Пътнически превози продава на търг с тайно надаване недвижим имот, който се е водил на офис МПБ Рила. Той се намира на улица на булевард Христо Ботев, номер 31А в Пловдив и е собственост, както ви казах, на БДЖ Пътнически превози или на Министерството на транспорта. Вижте това видео. Като екипът ни засне военното летище в Черногорово, преминахме към Пловдив. Там се продават два обекта. Единият е отново на Министерството на отбраната, а другият е на Министерството на транспорта, с който ще ви запознаем сега. Уважаеми зрители, намираме се в град Пловдив на булевард Христо Ботев, 31А. След малко ще видите, колегата ще покаже тук булеварда. Виждате го, на който булевард се намира и централната ЖП гара. В град Пловдив, едно доста атрактивно място, където минават доста хора. Ето, виждате, това е табелата, където пише МПП Рила, билет за международно съобщение и спални места. Тук е било преди обект, в който се продавали билети за чужбина и други неща, които са свързани с транспортни услуги. Но сега Министерството на транспорта и по-точно българските държавни железници продават тук този обект. Виждате го, целият обект.
се продава, той ще стане частен. От държавна собственост обектът става частен. Знаете, че партия Атака бе внесла предложение за мораториум на това българска държавна земя да минава в частни ръце, да се продава за жълти стотинки. И този обект, неговата съдба ще бъде подобна, но след малко ще ви дадем още подробности какво може да се случи тук с този обект. Сега, да ви кажа и самата фактология. БДЖ Пътнически превози ЕОД открива търг с тайно наддаване за продажба на недвижим имот офис МПП Рила, както пише тук. Виждате, находящ се в град Пловдив, в булевард Христо Ботев 31А, собственост на БДЖ Пътнически преводи ЕОД. След малко ще ви дадем още информация какво ще се случи, когато този имот бъде продаден. С нас се свърза един буден гражданин от Пловдив, който ни даде информация относно обекта на Министерство на транспорта, който се продава. Или по-точно става въпрос за обекта, който продават българските държавни железници. Той ще ни каже за какво се говори в Пловдив и има ли конкретна информация на кого ще бъде продаден този обект. Тук сме с един бурен гражданин от Пловдив, Георги Сарай, да ни кажеш, имаш ли информация какво ще се случва с тази сграда тук зад нас, която е собственост на Министерство на транспорта и по-скоро на БДЖ. Знаеш ли какво ще стане тук? Ами, аз не знам какво ще стане точно с тази сграда, но най-вероятно предполагам като онази сграда от среща, която също беше собственост на БДЖ, продаде се и сега в момента е хотел. Като цялата тази централна част, която е около Иван Вазов и около колелото на централна гара, има големи апетити към тази зона, защото в момента се прокарва едно решение в общината да бъде превърната в пешеходна зона, което ще увеличи туризма на това място. Ще има магазинчета, най-различни. Има много апетити към тези всичките неща. И по този начин БДЖ не трябва да си продава нещата. БДЖ трябва да е една печеливша фирма, а не да си продава активите вече колко години. Цялата демокрация, те само продават. Вместо да са една фирма, която в цял свят БДЖ, държавните железници са на печалба. Ние тук правим отново, може би, световен рекорд. Не могат да излезат на печалба вече 30 години. Има ли някакви слухове? Кой може да вземе тази сграда? Ами, значи по-надолу аз разбрах, че ще има хотел на Тръмп. Там по-надолу бутнаха една сграда, ще строят хотел на Тръмп. Това го чух преди време, може да е просто слух, нали? Било ли тогава президент на щатите? Не. Просто чух, че ще има Тръмп Тауър, там ще се строи. Точно е така направо от тук, като продължите. Може да отидем да ви го покажа и него. Като цяло ви казвам, просто има много интереси. Може да стигне до тук ли? Този хотел евентуално. Какви са слуховете? До къде се сформира? Не знам, това вече не мога да кажа. Не, той ще се е там от другата страна на това колело, където бяхме на това. Тук ще е помощен пример с персонал, може би. Не, просто да сам се образува една такава като просто туристическа зона. С тази туристическа зона, не знам точно какво ще направят тук, но ще е нещо, което ще вади пари. Реално БДЖ се прибахва от видокатив, който може да вади пари в бъдеще. И даваме българска територия на, може би, на американци тогава, щом ти го казах. Да. Те бутнаха старото аптечно. То беше една сграда с културно-историческа стойност. Вътре беше изрисувана и една събота неделя дойде един багер, за да я бута абсолютно незаконно. Спряха го това нещо и сега се седи така. И на същото място разбрах, че ще се строи, може би, хотел на Тръмп. А тук има една болница съвсем наблизко. Да, болницата на Централна гара вече, може би, има едно 5-10 години се опитват да я фалират, която е една много интересна постройка. Също тя цялата е извита. Вътре коридорите също са извити. И според мен това също е глупост. Ние постоянно да затваряме държавни неща и да отваряме частни. Значи това е една болница, която е работа, още дете съм бил в нея. И просто лично съм си говорил с лекари вътре и ми казах, че просто има големи апетити към този парцел също. Като цялата зона около Централна гара, всичките парцели наоколо има големи апетити към тях. Това прави впечатление. Тъй като те ще се развиват, ще стане туристическа зона. Тя ще бъде свързана с главната на Пловдив, чрез пешеходна алея, така наречената Иван Вазов улица в момента. И просто апетитите са много големи, който го вземе сега след време ще направи много пари. Да. Това прави впечатление, че тези парцели, един, втори, трети са тук буквално един до друг. Да. И може би има някакъв за някакъв комплекс или както казвате туристическа зона, но може да се превърне един голям комплекс тук. Ами възможно да, не знам. За тези неща не знам. Това вече трябва да спекулираме.
Просто жалко е, че се продават неща, които... Интересно, че точно срещу ЖП гарата. Ние снимахме тук едно близко село Черногорово до Пазарджик на 20-30 км. Там до бившо летище. Така че това са се транспортни места, да, където имат близка координация до други държави дори. Да, да. Точно от другата страна на края на тази улица реално се намира университет по дентална медицина. И той също... Целият този квартал, да, там строят много, има много хора, има хора, които вървят пеша, има чужденци, които имат пари, пристигат от гарата, отиват нататък да учат. И просто за мен отново искам да кажа, това е жалко да се продават неща точно в момента, в когато може би, ако БДЖ си беше оставил този актив, може се възползва от него до една, две, три години, а не просто е така да се руши. Уважаеми зрители, чухте какви са вариантите, какво може да се направи тук на това място, където се продават Министерството на транспорта и по-скоро от Български държавни железници. Георги спомена, че тук може да се правят някакви хотели на Тръмп, защото се чу такъв слух в града. Дори на общинска сесия е имало някакви такива допитвания, някакви слухове. Телевизия Алфа, знаете, че ще следи този случай. Знаете, че ние следим всеки случай изкъсо, за да разплетем накрая какво точно ще стане. За сега това са само слухове, така че всичко е в сферата на възможностите, както се казва. Сега преминаваме към другият обект в Пловдив. Той се продава от Министерството на отбраната, както ви казах. И той се продава с начална цена 830 000 лева за 2 декара на Пловдивският булевард Освобождение. Той се намира непосредствена близост на 50 метра най-много до един от големите молове в града. Представете си на такова място до търговски център, че един обект е доста атрактивен за един евентуален бъдещ купувач, а най-вероятно вече може би е намерен и такъв. Но когато излезе конкурса и крайният победител, ние ще ви го покажем, да видите кой е купил този обект. Нека да видим нашето видео там. Уважаеми зрители, виждате този мол тук зад мен, а до него се намира военен обект. Военен обект на, между този мол и булевард Освобождение в Пловдив. Едно доста интересно, атрактивно място, комуникативно място, което е почти до центъра на Пловдив. Сега колегата ви показва самият военен обект, който се е продаден вече за скромната сума от 830 000 лева за 2 декара. На това наистина казахме доста важно място за град Пловдив. Това прави някъде около 24 лева на квадратен метър. А нормалната цена тук в Пловдив е някъде поне 10 торна. Но за повече информация ще попитаме жителите на Пловдив да ни кажат, нали е нормална тази цена в Пловдив да се продава държавен имот от Министерство на отбраната на частна фирма. Уважаеми зрители, намираме се пред входа на военният обект в Пловдив до известен Пловдивски мол, който вече е този обект е продаден. Направим впечатление ето тази табела. Сега ще видите на нея какво пише. Ministry of Defense, Министерство на отбраната, но не е написано на български. Тук цялата табела е написана на английски. Абсолютно цялата. Само виждате тук моба. Фирмата, която охранява, е написана тук на емблемата на български, защото сега остана емблемата да сменят. Може да искат да не сменят американците и знамето, не знам. Но всичко друго е написано на английски. При мен е Ангел Георгиев от Пловдив. Направи ли впечатление това, че тук всичко пише на английски, това българска база ли или някаква друга? Здравейте, най-напред искам да кажа какво ми направи впечатление. В момента, в който видяхме тук обекта. На този обект единственото нещо българско, това е емблемата на охранителната фирма. Оттам нататък вече нищо българско няма. И
обекта вярно, че е запустял, изоставен, но не се знае в кой момент може да бъде използван. Как при положение, че е закупен, тук може да бъде американска база или някаква друга база, както обикновено вече натресаха сумата американски бази в България. Това изобщо не е добре, след като господин Каракачанов пледира много ясно и няколко пъти повтаря, че ще въвежда военна служба в България, нали, набор на военна служба. Добре, питам аз, когато има войниците, къде ще се обучават, къде ще спят, къде въобще, как въобще ще бъдат разквартировани и разположени. Те, все пак това са български войници, не американски. Да, и мен това ми е интересно, да, ние подготвяме кадри за американската армия или за българската? Предполагам, че би трябвало да подготвяме кадри за българската армия, но след като всичко се продава на американците, явно, че не може да минем вече към американската армия. Тоест не знам какво са му заповядали. Да. А цената тук е около 24 лева на квадратен метър е продаден този обект. А нормална ли е тази цена за Пловдив, за този район? Ами понеже имам познати, които се занимават с продажба на имоти, недвижими и движими, нормалната цена за Пловдив е някъде около 400-500 лева, 350 лева, зависи в кой район се намира, дали е с ток, вода, въобще дали се има всички комуникации, но така като гледам, това тук е почти в центъра на Пловдив, от тук до центъра на Пловдив се стига за 10 минути и си е направо център. Нещо друго, ако искате кажа заключение? Бих казал заключение да се спрат продажбата на военни имоти, защото те ще ни потребват. И другото, което, ако се продава нещо, което е с отпаднала необходимост, да бъде поне на нормална цена. Уважаеми зрители, чухте какво каза Ангел Георгиев от Пловдив. Той каза, че тук може да се подготвя и нова база на американците. Но също така го цитирам него, каза, зависи какво са му заповядали на Красимир Каракачанов, защото знаете, че той е министър, военен министър, а този обект се продава от Министерството на отбраната. Така, аз спирам с коментарите, сега ще оставя да чуете хора, които сме анкетирали, интервюирали в Пловдив, да кажат дали е нормално да се продава за около 24 лева на квадратен метър. Ето това, където ви показахме. В момента се въртят кадри, които виждате този имот. Около 24 лева на квадратен метър в Пловдив, много на 10 минутки от центъра, да се продава този имот. Сега ви оставям с това видео. Тук има един военен имот, който е продаден от Военното министерство на Красимир Каракачанов и е станал частен, е продаден само за 24 лева на квадратен метър. Тук за тази цена нормално ли е да се купи за 24 лева квадратен метър? Вижте, тук в тия кутийки е 1000 евро на квадрат. В тия кутийки. Не виж го, обърне с този. 1000 евро на квадрат. 800 бе, примерно. Да. Аз го знам там отзад. Аз тук живея от 74-та година. И там има още. Какво да направим? Държавна работа. Защо Красимир Каракачанов в неговото министерство ги продава толкова евтино? Продава ги? Да, вече продава. Защото е реалната, той е 24, който е реал, такава някаква, нали, на документи. Ама по другите цени са, малко се е нагушил. Сега да кажа, че Красимир Каракачанов е прибрал пари под масата, така ли? Ми добър ден. Как 24 лена квадрат, бе? Аз 24 лена квадрат ще купа тук всичко, бе. Пара, няма проблем. Какъв проблем? Тук ще купа всичко. 24 лена квадрат, това е смешна работа, бе. Като ти продават, тук едно и такова, тази кутийка, 1000 евро. Какво правим? И ще изпраскат една кооперацията. И добър ден. Трябва ли да бъде разследван? Това не знам. Какво значи трябва ли да бъде разследван? Той има имунитет, не мога бара. Не, министрите нямат имунитет. Депутатите имат. Добре, бе. Оле Каракачанов вчера да ми се явява, там, не вчера, оня ден, на съединението. Се явява с униформа. Като когато не е бил войник, мен. Той не е бил войник, бе. Не е бил войник. Няма редник. Изобщо не е бил и редник даже. Не е бил войник изобщо. И в един момент го правят министър на отбраната. Как става това?
А, обяснете. Това, ако е държава, аз ще се гръмна е там, ще скоча от покрива на мен. Това откачи на работа. Да. Да сте живи и здрави, Господ здраве да ви дава. На вас. Нямам коментар. Вие можете ли да си купите за 24 лева квадратен метър, каквото и да е? Не мисля, че е уместна цената. Не мога да ви кажа как става 24 лева. Човек каза, че Красимир Каракачанов е... Имаме информация от търга, официално от конкурса. Един човек малко по-рано каза, че Красимир Каракачанов е прибрал някакви пари под масата. Затова е толкова ниска цената. Ми... Аз не мога да твърдя, нямам доказателства, но цената е смешна. Тук до един пловдивски мол се продава земя 2 декара за 830 000 лева. Това прави по-малко 25 лева на квадратен метър. За вас нормално ли е се продава българска държавна земя за толкова евтино в Пловдив, на хубаво място? Има и значи този въпрос. Аз със смешно ниски цени. Като знам горе-долу как варят цените на имотите в Пловдив, това не струва по-малко от 150-200 евро на квадратен метър. А за колко продавалите? За 20, малко по 25 лева на квадратен метър, военното министерство го продава. Ми това към 2 милиона реална пазарна стоеност. Ми значи, какво да ви кажа? Значи поне два пъти, поне даже почти три пъти. Да. Около три пъти даже. Еми, Министерството на отбраната и Каракачанов, може би, знаем го Каракачанов каква личност е. Предполагаме някъде във вера и измама. С държавни пари, държавни земи. Вие просто ме спирате, не мога да ви кажа нищо, но това е смешно ниска цена. Не е реална цена за пазара в Пловдив. Съжалявам, не мога да изкажа мнение, защото не съм компетентна. Според други пловдивчани, тук от 150-200 евро почва квадратния метър, евро, а тук да. За 24 лева на квадратен метър. Ами много е съмнително. Нормална ли е тази цена за този? Не е нормална, разбира се. Какво да кажа? Нали знаете всичко как става нещата? Какво да кажа? Нищо не мога да кажа. Не искам да коментирам, съжалявам. Е нормално ли? Не е нормално, разбира се. Има сделка някаква съм живо според вас. Много ясно. Така е. Чухте, уважаеми зрители, мнението на пловдивчани, които на 90 и няколко процента казаха, че не може да се продава българска държавна земя за 24 лева на квадратен метър. И то в доста близко разстояние до центъра, на съвсем, няма и 50 метра от търговски център, където знаете, че има струпване на много хора. Така че там може да се направи, освен както каза Ангел Георгиев, нова американска база, може да се направи хотел, комплекси някакви, които няма да се правят от държавата, ще се правят от частни фирми, а може би от чужденци. Така че това няма да е в полза на държавата, както казаха и пловдивчани. Сега, уважаеми зрители, това беше за днешното предаване, а да ви покажа съвсем за няколко секунди какво ще видите в утрешното. Уважаеми зрители, намираме се пред бившата резиденция на Тодор Живков, която се намира зад мен. В Нареченските бани, село Нареченски бани, но доста известно село със своя балнеотуризъм, лечебен туризъм. В крайна сметка частният интерес, парите са на собственика, да се надяваме, че ще намерим човек, който наистина ще инвестира тук за благото, но това не е за собствен интерес. Така, няма да ви давам повече подробности за утрешната ни тема, уважаеми зрители, за да ви бъде максимално интересно. Надявам се, че ще чакате с интерес да дойде утрешното ни предаване. Аз ви пожелавам една хубава вечер от мен, а вие останете с програмата на телевизия Алфа, защото знаете, че ние предаваме единствени целите протести. Там е нашият репортер Анелия Дулева, както знаете. Тя разговаря с интересни събеседници. Следват новините от 19 часа Държавата днес с Петя Кузева, а след нея започва предаването на лидерът на Атака Волен Сидоров Свобода. Хубава вечер от мен!